Добро утро! Това са новините по света и у нас в 9. Около 59 000 първокласници прекрачват прага на училище за първи път тази година. Близо 2360 училища в цялата страна ще приемат над 717 000 ученици. Сега едно от най-големите столични училища, включваме Илияна Димитрова. Добро утро, Ели! И така, колко първокласници очакват в 32-о училище днес и има ли притеснения за това как ще се справят с новите изисквания? Здравейте и честит първи учебен ден от столичното 32-о училище, едно от най-големите училища в страната с над 2000 ученици. Нетрадиционно започва тази нова учебна година заради COVID-19. Нетрадиционно ще бъде и посрещането тук на първия учебен ден. Вече започнаха да идват първите групи ученици за частна класа, където ще бъдат инструктирани за мерките срещу COVID-19. Това ще става между 8:30 и 12 часа. Има три различни входа за учениците. Ще имат тържества само за първи, пети и осми клас, но интересното е, че това ще бъдат три различни тържества, като това за най-малките, за първокласниците ще бъде от 10 часа. Така ли е, правилно ли е това, което казах, госпожо Костова, и как ще направите днес организацията в това голямо училище? Здравейте! Първо, честит празник на всички! Организацията сме направили и, както вие вече споменахте, и тържествата ще бъдат три. Ще бъдат три, защото беше много трудно да намерим пространство, където да се спазва дистанция. Това е една от основните мерки, на които много ще държим. Маските са второто нещо, за което в сградата ще се държи изключително много в общите пространства. Всички учители ще бъдат с шлемове и дезинфекция. Разбира се, във всяка една класна стая ще има дозатори, а на всички входове и в коридорите също има дезинфектанти. Притеснява ли ви нещо? Първо бих желала да пожелая на всички здраве, защото без здраве всичко останало, което правим, се обезмисля. Така че единственото, което ме притеснява, е да запазим здравето на учителите и на учениците. Колко първокласници ще имате? Ще имаме 6 паралелки по 24 дечица. Те са най-нетърпеливи. Можете да видите, че вече част от тях са в двора на училището. Благодаря ви и пожелаваме успешна нова учебна година на тези първокласници, на всички първокласници, на всички ученици в страната. Нека да бъде здрава тази учебна година. Това е нашето пожелание. Това е от тук. Благодаря ти, Ели. Още атмосфера от днешния празник в обедните новини по света и у нас. И към нещо друго, което следим тази сутрин. Пожар избухна в цех на захарния комбинат в Пловдив. Успяха ли огнеборците да потушат огъня и най-важното? Има ли пострадали? Сега ще ни каже Златка Далчева. Добро утро! Добро утро от Пловдив. С добра новина продължаваме. Потушен е вече огъня, който събуди тук огнеборците в 6 и 10 сутринта. 7 екипа на противопожарни, 7 противопожарни коли гасиха огъня, но вече, както ви казах, пожарът е потушен. Това заяви за БНТ директора на Пловдивската пожарна, комисар Георги Мангараков. Огъня е обхванал около 200 квадратни метра покрив от покрива на изоставена сграда в двора на фабриката. В нея не се осъществява и работен процес. Сами може да видите, зад този комин беше димът в 7 часа в емисията в 7, когато се включвахме. Сега димът не е така силен. Остават 6 противопожарни коли тук да дежурят на място и да следят обстановката. Добрата новина е, че няма и пострадали хора, защото, както вече казах, в тази изоставена сграда не е имало работен процес, пък и в 6 часа все още не започва работа тук завода, фабриката. Екипът ни също така видя, че вече се допускат и работници в комбината, което означава най-вероятно, че е започнал работния процес, макар и с известно закъснение. Само да припомня, че преди няколко години, преди 6 години, тук също имаше инцидент. Друг пожар в комбината тогава стана по време на работа обаче, което наложи и евакуация на работниците. При този инцидент двама работници бяха обгазени при опит да потушат пожара. Тогава изгоря част от цеха за бисквити. Това е за сега информацията от тук. Все още причините за този пожар остават неясни.
Благодаря ти, Златка. И към друг пожар. Цяла нощ продължи борбата с голямата стихия, която бушува между няколко села на границата на областите Стара Загора и Хасково. Вчера сутринта пожарът беше локализиран, но появилия се силен вятър стана причина за новото му разрастване. Горят няколко огнища, затова има съмнение, че може би пожарът е умишлен. Над 20 екипа гасят от двете страни, и от Хасковска, и от Старозагорска област. Доброволци и горски служители, както и военнослужащи, също участват в гасенето. Днес има готовност отново да се включи и хеликоптер. Посока юго-исток и юг все още нямаме контрол над разпространението, въпреки че сега вятъра е почти нулев и разпространение на практика няма. Насочени са усилията ни основно в тези посоки по защита на селата Владимирово и Мадрец. Откъм селата Полски градец, откъм село Полски градец, посока Светлина, този асфалтовия път е преграда. И ивиците, които направихме тук от западната страна на пожара, също свършиха добра работа, така че в две от посоките все още работим интензивно. Надявам се днешния ден вече окончателно да приключат гасителните работи. Бих искала да благодаря на всички, които се включиха в гасенето на този пожар, защото най-важното беше да опазим живота на хората. Пожари в Испания. Огнената стихия вече няколко дни бушува в северозападната част на страната. Най-тежка е ситуацията в района на Галисия, където огънят е унищожил над 6500 хектара гори. Пламъците са допълнително разпалвани от силни ветрове. Заради опасност да достигне до жилищни сгради в Андалусия, беше наредена евакуация на над 3000 души. И още от света, законопроект за вътрешните пазари в Великобритания поражда съмнение, че Брекзит без сделка е все по-реалистичен вариант. Повече по тази и други новини от света в следващата минута. С 340 гласа за и 263 против, в Уестминстър подкрепиха предложение на правителството, което противоречи на част от договореното с Европейския съюз. Целта на депутатите в Лондон е да гарантират, че четирите държави в Обединеното кралство ще продължат да спазват общи правила за търговия помежду си и след напускането на общността. Законът противоречи на сделката за развода с Брюксел, според която Северна Ирландия и Република Ирландия не трябва да имат физическа граница. До края на годината Великобритания и Европейския съюз трябва да постигнат споразумение за бъдещите си търговски отношения. В противен случай островът ще излезе от преходния период по Брексит без сделка. Горските пожари и климатичните промени заеха централно място в предизборната кампания в Съединените щати. По време на първия си митинг от юни насам, Доналд Тръмп посети щата Невада, където привържениците му се бяха събрали без да спазват дистанция и без маски. Малко по-късно той отпътува за Калифорния, която остава в плен на унищожителни горски пожари. Огнената стихия в щата отнела живота на най-малко 35 души, а хиляди са евакуирани. Според Тръмп, глобалното затопляне е обратим процес и не то е причина за унищожителните пожари, а лошо управление на горските ресурси от страна на калифорнийските власти. Развитие по казуса с бъдещето на приложението TikTok. Американският технологичен гигант Oracle съобщи, че китайската компания майка ByteDance се е съгласила да продаде акциите си. Сделката трябва да получи одобрението и на американските власти. Днес беше крайният срок, в който TikTok трябваше да премине в американски ръце. В противен случай платформата за видеосподеляне щеше да бъде забранена в Съединените щати. И отново у нас завършваме с последните данни за разпространението на коронавируса. Равносметката за днес – повече излекувани, отколкото новозаразени. 143 са положителните проби за COVID-19 за последните 24 часа при направени 3163 PCR теста. Според данните на един информационен портал, от началото на епидемията заразените у нас са 18061 души. В болница са настанени 730 пациенти и 49 от тях в тежко състояние. Излекуваните са с 163 повече за денонощието. 9 души загубиха битката с болестта за последните 24 часа. Още проверена информация може да намерите на сайта ни bnetnews.bg. Последвайте ни в социалните мрежи, а още новини и в емисията в 12. Следва прогноза за времето с Павлета Терзийска. Хубав ден!
Здравейте! Очакван ни слънчев 15 септември. Денят започна вече с приятни температури в повечето места над 15 градуса, по Черноморието и над 20 са в момента, като към следобедните часове отново температурите в по-голямата част от страната ще доближават, виждате, и 30 градуса. Поглед сега и към времето по морския бряг, където днес ще бъде по-ветровито, но пък и слънчево. Температурите по Черноморието ще са от 26 до 28 градуса. Температурата на морската вода е около 25-26 градуса. Вълнението на морето ще бъде 3-4 бала. Над планините ще има времени увеличения на облачността, ще духа умерен източен вятър. Температурите след обед в курортите ще са от 19 до 26 градуса. Над Пиренейския полуостров валежите ще спрат и облачността днес ще се разкъса на места и до предимно слънчево. Слънце е над по-голямата част от Западна Европа, а по-значителна облачност ще има над британските острови и на места в северните райони ще превали. Слънчево и топло ще се задържи времето над средноевропейските страни. А у нас, след слънчевото време през деня в сряда, при вечер над Западна България ще се заоблачи. В четвъртък облачността ще е по-плътна над планините в Югозападна България, където е възможно и да превали. В петък през страната ще премине студен атмосферен фронт и на места главно в Западна и Централна България ще има валежи. В събота над Западна България слънцето отново ще се покаже, но на изток през по-голямата част от деня ще остане облачно. Валежи обаче почти няма да има. А пък промяна се очаква при дневните температури, които ще са с от 5 до 8 градуса по-ниски в сравнение с тези от предишните дни. И при сутрешните ще се наблюдава понижение. Такава е прогнозата за времето. Желая ви хубав ден!